Сиена е истинско средновековно бижу. Уютен и приветлив, този град грабва от пръв поглед с изобилието на изкуство, култура, невероятни църкви и музеи, претиди в дантелата на безброй тихи улички и кътчета. Според легендата, градът е основан от Сени и Аци, синовете на Арен. В действителност градът възниква като етруско селище, а в началото на първи век става римска колония. Тогава процъфтява банковото дело и текстилното производство. През цялата своя история градът е в постоянно съперничество с Флоренция, като през 1554 година окончателно пада под властта на Флоренция. Базиликата Сан Доменико е започната да се строи през 1226 година. През 14 век е разширена в готически стил. Претърпяла е много пожари, земетресения и възстановявания. Нейният сегашен вид е от 1962 година. Тази базилика е старо молитвено място на монахините бенедиктинки. Тук е извършена канонизацията на Санта Катерина. Санта Катерина прекарва голяма част от своя живот в тази базилика, изцяло отдадена на църквата и на нейните дела. Починала е едва на 33 години и е погребана в Рим. Пиаца Салимбени е известен площад в центъра на Сиена. На него все още се намират офисите на една от първите банки в Европа – банка Монте ди Пачи. Тук са дворците Тантучи, Салимени, Спаночени и църквата Сан Кристофоро. Салустио Бандини е известен италиански религиозен деец, политик и икономист. Защитник на свободната търговия, без мита и налози. Притежавал е огромна библиотека, която е подарил на жителите на град Сиена. Статуята на Бандини е от 1880 година. Дворецът Тантучи е изграден в ренесансов стил. Строежът започва през 1548 година. Претърпял е много реконструкции. От 1868 година в него се намират офисите на банка Монте ди Пачи.
Строежът на палаца Спаночи започва през 1473 година. За разлика от ранните готически дворци, тук всичко е от камък. Под линията на покрива има много ниши с класически бюстове на римски императори. Контрадите са историческите квартали на Сиена. Те са били 17 на брой, всеки със своята изключителна самобитност. Пиаца Толомей получава своето име от търговците Толомей. Те са били от немски произход и са имали огромни имоти в Сиена. Площадът е с типичната квадратна форма, характерна за времето. Църквата Сан Кристофоро е римо-католическа църква, разположена е на пиаца Толомей. Първата църква е в романски стил и от 11-12 век. Сегашната църква е претърпяла много промени, особено след земетресението от 1798 година. През 1800 година е добавена неокласическата фасада. Пиаца Толомей е внушителен градски дворец в готически стил, строен между 1270 и 1275 година от семейство Толомей. От 60-те години на 20 век в него се помещава банката на Флоренция.
Лоджията на търговците е построена между 1417 и 1428 година в стил смесица между готика и ренесанс. Тя има три богато украсени арки. Двете статуи от външната страна са на Свети Петър и Свети Павел. Има още религиозни фигури и статуи на исторически римски личности. Баптистерията на Сан Джовани или Свети Йоан е построена между 1316 и 1325 година в готически стил. Фасадата е довършена през втората половина на 14 век, а вътре е украсена с забележителни скулптурни творби и картини през 15 век. Най-важно и най-стойностно от всичко и красивата шестоъгълна кръщелна в центъра на помещението. Катедралата Санта Мария Асунта или Успение Богородично е една от най-красивите катедрали в Италия. Тя превъзхожда във всяко едно отношение флорентинската, с едно изключение – няма го куполът на Брунелески. Построена е на една от най-високите точки в града. Тук е бил храмът на Минерва от древноримските времена. Сегашната катедрала е осветена през 1179 година, макар че строителните работи са завършили през 1215 година, а кубето е добавено между 1259 и 1264 година. Долната част на невероятната фасада е дело на майсторът от Пиза Джовани Писано от 1296 година. Впоследствие много от
оригиналните статуи са преместени в музей и заменени от копия. За разлика от катедралата в Флоренция, тук всичко заслепява с произведения на изкуството и безкрайната поредица от човешки скулптурни глави в горния ред на стените. Тук са скулптурите на 172 папи и 36 избрани императори от Свещената Римска империя. Кулата Манге е построена между 1338 и 1348 година, непосредствено до кметството. Когато е строена, тя е била една от най-високите светски сгради в Италия – 102 метра. Това е втората по височина кула след тази в Кремона – 112 метра. Тя е на същата височина с Дуомо в Сиена, като знак, че църквата и държавата имат еднаква сила. Мраморната лоджия на върха е добавена през 1352 година от оцелелите от чумната епидемия.
Просторният кампо е величествен площад с форма на раковина в сърцето на Сиена, ограден с високи кули, грандиозни дворци и много средновековни сгради. Тук е кметството и една от най-забележителните картинни галерии. Когато човек попадне на това огромно пространство, той е поразен, след като до тук се е движил по тесните улички на Сиена. На това място се събират трите основни хълма на града. Площадът е павиран с тухли и мрамор в периода 1327-1349 година, като ветрилообразната му площ е разделена на 9 ясно очертани части. Тази символика увековечава съветът на 9-те, който е бил управляващ тогава. На най-високата част на площада Кампо се намира фонтана Гая. Това е копие, направено през 19 век на оригинала, който сега се намира в музей.
провеждано два пъти годишно, Палио е най-драматичното зрелище в Италия. Тази впечатляваща надпревара с неоседлани коне се състои само от три обиколки на кампо, но вълнението, грандиозните процесии, барабаните, развитите знамена продължават с месеци. Палио се провежда някъде от 13 век. Отначало е било надбягване с коне из града. Трите обиколки са въведени през 1656 година. Наградата винаги е една и съща – бродиран флаг или палион, откъдето идва и името на състезанието. Покровителката на празника е Богородица и затова състезанието се провежда на 2 юли и 16 август, когато църквата почита Дева Мария. Състезанието е между различните контради. В състезанието участват 10 от 17 контради, които се определят с жребий. Църквата е изградена през 1471 година с класическа простота на фасадата и забележителен олтар отвътре. Свети Мартин е римо-католическа църква. Първата църква на това място е от 12 век. Сегашната барокова фасада е от 1613 година, а камбанарията на църквата е от 1738 година. Съд на пияца Кампо е в подножието на кулата Манга до сградата на кметството. Той е построен през 1352 година
в знак на благодарност към Дева Мария, спасила града от черната чума през 1348 година. На това място е бил домът, където е родена света Катерина. Още след нейното канонизиране имотът е откупен. Сегашната сграда е от 1941 година, която е построена от всички общини в Италия, които са дали символични суми за купуване на тухлите. Света Катерина е покровителка на Италия от 1461 година, а папа Йоан Павел II е обявен за покровителка на Европа.